Здравейте всички от YouTube и днес ще ви покажа как да си сложите ето така тъмно-синьо да ви е на във Facebook. Значи само да си го премахнем. Така, влизате в настройки. Чакайте, аз си го разширение Facebook. Ще има до така, премахвам го. Така, излизам. Пак влизам. Здравейте всички от YouTube и днес ще ви покажа как да си направите Facebook тъмно си. Влизате в Google и пишете ето това. Тъмно сме. И тук ще има отдолу ще има линк и тук си избирате. Аз си избира ето това. Значи сега влизате на него. Давате на install this style as user script добавяне. Така, излизате от Google, пак влизате в Facebook и ето, вижте, стана ви. Сега ще ви покажа как с Mozilla Firefox да си го направите. Влизате, само да заведе, че тя малко по-бавно зарежда. Така, влизате в нея, пишете Google, Google, така, Google пишете, да заведе. Така, тук същото, влизате в ето този сайт. Ако не го намерите, ми пишете на лично и, например, някак да го се избере сега. Да е ей това. Значи, влизате в блакът и тук ще ви се покажа ето това прозорче. И давате на install this style as user script и така. Значи, и сега тук ви давате защо бах ти бъга. Давате на install тук. Разрешавай. Така. Тук ще ви излезе така. И така зарежда сега. Давате на инсталирай сега D. Това изчаквате. Така излизате. Пак влизате. Ето влизате. Така давате. Окей, пак влизате. И сега ще видите. Само да зареди. Ще паузирам докато... Не, ето. Така и вижте сега. Ще ви покажа в Facebook какъв е. Така. Ще почна с Fraps да снимам. Така, влизате в Facebook. Facebook. Ще си влезна. Ще паузирам докато си влеза. И ето ме, пак съм тук и ето, вижте, че стана. Паузирах докато се логна. Така. И това беше от мене. Чао!